Аллах е, който ви сътворява, после ви дава препитание, после ви прибира душите, после ще ви съживи. Ар-Рум, 40 аят. Бисмиллахир-рахманир-рахим. В живота човек работи това, което намери. Много често той изостава своите мечти и започва да работи това, с което може да изкара прехраната си. Но в голямото пробуждане, за което говорим, е необходимо човек да продължава и да търси своите заложби и дарби. Защото само тогава той ще може да живее пълноценно. Историята, която искам да ви разкажа днес, е свързана с един неудачник. Той работил като браснар, но освен, че постригвал и бръснал хората, той правил и перуки. Основната част от неговата печалба била правенето на перуки. Разбира се, тук искам да кажа, че историята се развива през 17 век. В Италия перуките са били на мода и са се използвали по различни поводи и случаи. И така, той произвеждал перуки. Но от ден на ден тази работа започнала да намалява, модата си казала думата. Перуките станали вече неизползваеми. И така, неговата работа затихнала до такава степен, че той банкротирал. Останал сам, не знал какво да върши, каква работа да започне, на къде да тръгне. Всъщност, тук е момента да запита себе си. Какво мога да правя? В кое съм добър? Кое обичам да правя? От кое изпитвам удоволствие, когато го върша? Всъщност, това са въпросите, които са ни необходими, за да разберем нашите заложби и нашите дарби. И след това да се концентрираме в развитието им с труд. Защото, както се казва, 1% дарба и 99% труд и усърдие. И така, човекът започнал да мисли на това, къде е добър. Но заедно с това, той знаел, че има наклонност към машините, към чарковете, събирал разни неща, измислял някакви малки механизми. И между заниманието и интереса, така попаднал на едно голямо откритие. Той направил първата машина за обработка на текстил. И така станал бащата на индустриалната революция. Казва се Ричард Аркрайт. Така той, откривайки себе си, всъщност става най-богатия човек в Англия за онова време. Когато човек всъщност открие своите дарби и започне да ги развива, независимо от условията, в които е, независимо от това, че хората предпочитат едно или друго, че това е модно да се върши или всички го вършат и всички работят точно тази работа, той трябва да се обърне към себе си. Когато помагаме на нашите деца по същия начин, трябва да открием къде са техните заложби, какво обичат да правят и да ги насочим в тази посока, за да могат да станат и добри специалисти, да могат да получат удоволствие от работата, която вършат и разбира се,
да се реализират в своя живот, за да усетят щастието и баланса в земния свят. И така, нека да обичаме всички професии, защото всяка от тях има смисъл и значение, особено когато се прави с много, много обич. Нека да благодарим за всичките ни дарби, с които Аллах ни е дарил и ни е удостоил. Нека да простим на тези, които са ни пренебрегвали и не са оценили добре нашите дарби. В същото време, нека да поискаме прошка от тези, които ние сме ги пренебрегнали и не сме дали възможност те да изявят своите дарби. Нека да дадем садака, за да можем да открием по-добре заложените дарби в нас. Да открием себе си, да работим това, което обичаме, да бъдем ние самите. Благодаря ви. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.